Както стана ясно, поисках превод, разбира се, защото аз не съм френско говорящ. Бих искал да поздравя с добре дошли всички гости на Благоевград. Смятам, че имате възможност да сте в един от най-хубавите градове на България. Il pense que vous avez la possibilité d'être dans l'une des plus belles villes de la Bulgarie. И лично според мен в едно от най-добрите училища на града ни. Et selon lui, dans l'une des meilleures écoles à Blagoevgrad. Сигурно защото и аз съм го завършил. Parce que lui, il a fait ses études au lycée. Смятам, че това, което правите тук сега, е едно от най-хубавите неща, които могат да обединят младите хора. Il pense que ce que nous faisons maintenant, c'est une chose qui peut réunir les jeunes. Да свържете всичко това, което е традиция в нашия регион, с перспективата за развитието. Et de lier tout ce qui est le plus beau dans la région avec la perspective de développement. Искам още веднъж да кажа добре дошли на нашите приятели от Испания, Румъния, откъде имахме Гърция и Италия. Бъдете добре дошли. Надявам се, че от днес Благоевград има нови приятели във всички тези 4 страни. Et il souhaite encore une fois la bienvenue à tous les participants de la Grèce, de l'Espagne, de la Roumanie et de l'Italie. Et il pense que dès aujourd'hui, nous avons de nouveaux amis dans notre ville, dans notre lycée. Бих искал на всички вас да пожелая да бъдете още много пъти в Благоевград и всеки път да виждате как той става все по-красив. На вашата директорка желая много здраве, успехи и да развива училището все така амбициозно и с грижа за младите хора. Vous veniez encore plusieurs fois à Blagoevgrad pour voir que la ville change de mieux en mieux. Et il souhaite à notre directrice d'agir pour développer, pour améliorer notre école. Бих искал да пожелая само още много здраве на всички вас, на младите ученици от езиковата гимназия много успехи и професионална реализация, а на младите приятели на Благоевград бъдете винаги такива и обичате Благоевград. Il souhaite aux élèves, à tous d'abord, d'avoir beaucoup de santé, à nos élèves d'être aussi intelligents, d'avoir beaucoup de succès aux examens partout, et aux autres d'être bienvenus, d'être aussi heureux comme ils sont. Бъдете здрави, желая ви успех!